Здравейте! Аз съм Диана Димова, брокер от агенция Елемент. Намирам се в емблематичната сграда на общината в Тракия, в малък апартамент, двустаен, който предлага агенция Елемент за продажба. Заповядайте да го разгледате. Влизаме в апартамента. Имаме коридор с хубава голяма баня и тоалетна. И две стаи. Тук е хола. Много хубаво обособено място за ниска мебел. Тук имаме място за маса. И тук в тази чупка много добре ситуиран кухненски бокс. Тук може да си представите. Хола е достатъчно просторен, за да се направят трите къта. Ниска, висока и кухненска част. Тук е спалнята. Тя е преходна от хола. Какво представлява? И отново от хола искам да ви изведа на прекрасната панорамна тераса със страхотна гледка на апартамента.